чисто нямат никаква подкрепа с емпирични проучвания. Практически са необходими още десетилетия, за да може да се каже по какъв начин влияят малките дози радиация. Ние не искаме да бъдем опитните зайчета, върху които ще се обобщава този емпиричен материал. Ако някой иска да строи атомни централи, нека си намери доброволците, които биха се подложили на експеримент. По-нататък твърдят, че атомната енергетика е безопасна в смисъл, че изключва авариите. Такава централа няма в света нито на теория, нито на практика. Но нещо, което ни смущава. На нас твърде често ни дават за пример развитието на атомната енергетика в Япония, развитието и в Съединените щати, ако щете, във Франция. Трябва да изтъкнем, че една такава съпоставка е безкрайно некоректна поради архипростата причина, че все едно да сравняваме, примерно, Мерцедес с Трабант. Тук става въпрос за един реактор, който действително е надежден, и за едно оборудване, което работи крайно ненадеждно. Освен това, ние като икономисти сме, че включително и в парламентарната комисия на въпросите, отправени към Комитета по енергетика и към Министерството на икономиката и планирането, какво включват в разходната част, когато определят себестойността на ядрената енергия, се оказва, че те не могат да дадат точен отговор. Не се включват такива крупни разходи, които надвишават инвестициите за строителството на една атомна централа, каквито са погребването на централата, за което няма практическо решение. Предположенията са, че едно погребване на един реактор ще струва значително повече от самото му строителство. Да не се забравя, че Съветския съюз съвсем наскоро сключи договор с Федералната република за съхраняване на отработеното гориво и каква е цената? 1 милиард долара за един реактор хилядник за 30 години. Ние имаме амбициите първоначално за 6, после за 4 такива реактора. Следователно в разходната част трябва да включиме 6 или 4 милиарда долара, тъй като дискусията в Съветския съюз води по посока такава, че ние също ще трябва да заплащаме за тая услуга. Ако погледнем реално през призмата на икономиста, без да ви давам точни данни, но това производство, което бихме развили на базата на произведената ядрена енергетика, няма да спечели достатъчно, за да платиме само съхраняването на ядрените отпадъци. Да не говоря за нещо. Да не говоря и за това, че практически инвестициите в ядрената енергетика на практика оголват и на другите фронтови и ни лишават от възможност за инвестиции в далеч по-разумни начинания. Примерно, инвестиции в областта на технологии, ресурсоспестяващи, в частност и енергоспестяващи. Да не говорим, че в момента, в който ние живееме вече на границата на бедността, в който ни очаква едно съвсем небезоблачно бъдеще, една такава крупна инвестиция фактически няма да ни придвижи назад, а напред решително ще ни дръпне назад. Ето защо през призмата на здравия разум на България не е необходима втора атомна централа. И още нещо, което искам да изтъкна на всяка цена. Ние не сме съгласни в Свищов с това, че един такъв нормативен документ, какъвто е постановление 45 на Министерския съвет, което определя зоните на влияние на АЕЦ и съгласно което в 30-километровата зона не може да има категоризиран град, а Свищов е само на 8-9 км от ядрената централа, това постановление се държи в тайна. Държи се в тайна от цялата общественост. Много държа да се заостри вниманието върху 45-то постановление, което е резултат от една снизходителна оценка на резултатите пък от Чернобилската авария. При тия условия, в рамките на 30-километровата зона, без да говоря за Румъния, влизат над 1 200 000 декара обработваема земя. Това са едни от най-плодородните площи на България. Възмутително е това, че Комитетът по енергетика
че Министерството на икономиката и планирането, в което икономика и планиране като че ли стоят само фиктивно, може да предложи на парламента в България единствен вариант за развитие на енергетиката в страната. Единствен вариант на енергийния баланс на страната. Аз като специалист и по управление, тъй като преподавам организации на управлението, трябва да ви кажа, че за да е на лице възможност да се управлява нещо, трябва да има изборност. Но в случая не се предлага на парламента възможност за никакъв избор, т.е. парламента не може да управлява. Можем ли да се съгласим, че това е в унисон с изискванията за демокрация? Можем ли да се съгласим, че това е едно научно обосновано взето решение, когато сега, вече пред завършването на първи реактор в Белене, или поне след като е преполовена работата, се алармират комисии на БАН, международни комисии, когато сега се правят социологически експертизи и така нататък, и така нататък. И аз се питам, какво ще стане в момента, в който, примерно, социологическата анкета каже, че населението категорично не иска тая централа. Въпросът не е хипотетичен. Нека да видим какво ще реши. Което поставят въпроси, на които първо трябва да се отговори по повод на АЕЦ Козлодуй, а след това да се мисли за строежа до това. Аз бих молил просто съвсем накратко, защото сме много хора, да кажете няколко думи за това. Ами, по неофициални данни мога да ви кажа, че от района на Козлодуй уврежданията са много тежки. И имал съм възможност да разговарям с хора от лаборатория в София, радиационно изследване, правили 86-та на продукти, консервирани в Плевенски район от реколтата 86-та година и взети за сравнение в същите консерви от реколта 85-та година. Оказала се, че радиацията е няколко пъти по-висока. Това е именно от авариите в Козлодуй. И ние искаме жените от Сдружението Майки срещу АИДС да ни се отговори чрез средствата за масова информация на следните въпроси. Нали? Не всичките, просто най-важно. Първото, което е, искаме да се даде преценка за здравето на всички работещи или работили при експлоатацията на АЕЦ Козлодуй и тяхните близки, като данните са съпоставени с продължителността на пребиваването в АЕЦ, защо са напуснали, ако не работят вече там, лекувани ли са от преоблъчване. По-нататък искаме заболяването на населението от 30-километровата зона, от 30 до 100 и от 100 до 200, за да може да се направи едно статистическо изследване. Пълноценно. Като данните да са по години съпоставени с броя на действащи реактори и нарушенията в технологията. Избягвам страшната дума аварии, въпреки че това са си чисти... Моля ви, бързо, има много въпроси. Казани. Екогласност публикува едно писмо от брой 12 на Отечествен фронт от 12 февруари, писмо на Министерството на народното здраве и социалните грижи до следните адресати: Комитета по енергетика, Комитета по използване на атомната енергия за мирни цели и Козлодуйската атомна централа, където се казва, че ако продължава неправомерното замърсяване на околната среда от пети блок, този блок трябва да бъде спрян през юни месец тази година. За сега адресатите на това писмо не са отговорили на запитваните, които екогласност ни задават чрез вестника. Но това за мен говори просто чисто доказателство на подозренията, които има. Тоест някъде има данни, които се крият. Това също не е лошо да се обърне внимание от другите средства за информация. Нормално на всяка пресконференция думата имат най-вече журналистите, затова ние не искаме като другата страна да говорим повече, отколкото са въпроси. Ако има някакви въпроси, моля ви задавам. Мога ли да предложа на американския кореспондент на Newsday разказа някои неща, но много фрагментно така, как се води борбата против ядрените централи в Щатите. Той съобщи за един реактор, който е закрит миналата година в Щатите. Той казва, че... Ще кажа това, което съм чул от него. Казва, че на 79-та година е започнало това движение.
Аз желая да го помолим да каже две думи за това. Това ще бъде полезно и за вестниците, защото опита в тази борба ние за сега започваме. Бих помолил Дончо ти да предложиш. Молим Има преводач. Джордж Фридман да отговори на тези въпроси, вие го преведахте, и да нас запознае с какво се прави в Съединените щати във връзка с борбата срещу атомните реактори. Тази сутрин да моля да бъде извинен за това, че намеквам. Той каза, че той иска да интервюира, Но той ще е полезен за нашите вестници. Това би било тая информация. Ако прецени, че е необходимо, ако не да задава въпроси. Съжалява, че не говори български език. Общо. Percentage of our energy source, but because it's such a large country, many nuclear reactors. Ние не се... По-високо. Да, ние не се посланяме на атомната организация ШУР. Не. In fact, the people here look very much like the people. Хората тук изглеждат точно така, както тези, които се борят в много преди. But the difference is that in the United States, the law requires that they hold public hearings and make documents available. Но в Съединените щати разликата е такава, че в Съединените щати По-високо, защото се надгласяме с те поредици. The difference in the United States is that the law requires that the nuclear power authority make all of its data available for public hearings. Разликата е в това, че всички неща обаче там задължително са властни. Трябва да бъдат публикувани от респективното ведомство. от респективното ведомство. So that the way that the opponents block Shura is that, first of all, they have a lot of, the way the opponents have blocked Shura is that one of the requirements is that there be a very safe evacuation plan. Едно от нещата, което Силно не се едно чува. от нещата, Точно така говори. искат опонентите, които блокират тази Black Shore станцията. Факт е, че няма план за евакуация. Населението в случая на Local political officials, the governor of the state of New York, and others have cooperated with the opponents of Shura by refusing to certify the evacuation. Therefore, the plant is и местните власти, които се заедно с опонентите на тази станция, хората, които са против нея, сътрудничат, като са отказали да подпишат този евакуационен план, който е бил приготвен. You could say that one of the strongest local movements in the United States now is the anti-nuclear movement. And so strong that many elected political officials have had to include it in their Едно от най-силните движения, които съществуват, екологически движения, това в Съединените щати в момента е движението срещу атомните централи и срещу атомната енергетика въобще. И всеки един политик, който излиза на предизборна кампания, непременно включва това в програмата. Питайте го, моля ви, дали се... Oh yeah, because the cost of other energy like gasoline, like oil, drop. The pressure has been reduced. Господин Саркасян, моля ви по-динамично, защото и по-високо просто трудно чувам. Because the price of oil has dropped.
should have nuclear plants too. Even some environmentalists, ecologists, are considering the possibility of safe nuclear plants because of the greenhouse from burning coal and oil. Той казва, че въпреки че цената на петрола е паднала и също така на газ и другите тези петролни продукти, независимо от това обаче някои дори хора от движенията за екология си обмислят дори и факта за бъдещи по-безопасни атомни централи, но съвсем различни от това, което сме сега. Благодаря. Други въпроси? Обмислят такъв вариант, остава просто за 500 пъти повече. Ще се представя. Мария Максимова се казвам, главен редактор съм на Общинския вестник Дунавско дело и председател на Дружеството на журналистите. Най-напред искам да благодаря на всички колеги, журналисти, които приеха нашата кауза при сърце и дойдоха в нашия далечен град, за да ни защитават. Надявам се, че точно употребих думата, защото точно това очакваме от вас, да ни защитават. Оценяваме много високо, не защото сме от тази професия, но защото и никой няма да го отрече силата на средства за масова информация. Знаем колко силен е ефектът от всяка публикация и колко точна е реакцията на хората от всичко, което се появява в вестниците. Не защото сме заинтересовани, но защото може би действително проблема ми е такъв, че не може да бъде фалшифициран с нищо. Искам да говоря от името на свещовската общественост и да кажа, че всяко нещо, което се появи в наша защита, бе горещо така аплодирано, мълчаливо така, от всички. Така че очакваме от вас точно такива публикации. Ще се радвам. Ще прочетем и вашата госпожа Максимова Искам и ще само разберем думите и делата. Искам и само нещо друго да кажа. Това вече е малко по-частно. На митинга господин Лъчезар Тошев спомена, че нашият вестник е отказал да публикува техни материали. Искам да поясня. Ако става въпрос само за едно, моля да ме изслушате, нищо няма да се поставя, го просто искам да обясня. Ако става въпрос за едно кратко съобщение, което беше изпратено и което аз помислих, че нещо друго е дошло, без да аз да знае, но изясних с редакторката, едно съобщение, което ние получихме след като устно имахме вашата информация, дори на митинга говорихме, че е създаван такъв комитет и кои основно имена са в него. Ние в една друга, вие не сте забелязали публикацията, в една друга кореспонденция споменахме това нещо. И когато сме получили вашето съобщение, просто вече, които са от професора, тук знаем, че не може. Така че искам да ви кажа само това, но съобщението на вестника, нашите читатели знаят, можем да ви докажем колко силно присъства тази тема в нашия вестник. От нищо не сме изкушени, на всичко сме готови. Подписала съм толкова много декларации, протестни срещу всички правителства и народни събрания и не знам кои, така че не сме никак се оплашили да помесне вашето съобщение. Просто не недоразумение и не бива да остава с впечатление, че вестника местна има такава позиция. Който може би ще се казва, и вярвам, ще се казва и последна атомна, на редакцията на вестник Дунавско дело. Ето това е обращението на Обществен комитет за екологично-икономическа защита на град Мишок. Вижте колко место е отделено. Ами, аз мисля, че вестникът е в ръцете на свещовската общественост. Заповядайте. Това действително сега вестника е в от Козлодуй, сега трябва да решим. Имаш ли още екземпляр, че може да Или не спре, ще спре и производството на заводите за хлор втора и трета площадка. Този въпрос съзнателно се прикрива от правителството. След филма Диша излезе съобщение, че заводите са спрели, в Русе се диша нормално. Това не е вярно. И така както ние сме заинтересовани да спре строителството на АЕЦ Белене по понятни причини, така всички трябва да разберат, че този завод също трябва да спре, защото ако стане авария там, и Свищов също ще пострада. В диаметър от 150 км всичко ще бъде мъртво, преди да сме пострадали от атомната енергетика. Благодаря ви. Искаме да ви предоставим една информация. Лъчезар Тошев беше във Виена на среща с Green Alliance
И съвсем накратко да направи информация за какво е ставало дума и какво се е решило. Накратко. Да, съвсем накратко. Искам Кога да... беше срещата? Срещата беше от 19 до 23 този месец. Аз бях представител на Екогласност София, но заминах като на разноски и по покана на Green Alliance. Това първото, което ми направи впечатление там е, че всички знаят за екогласност в целия свят и знаят, че България е страната, в която има екогласност и нищо повече, нали, за България. И знаят, че това е една организация подобна на Greenpeace. Основната цел на тази среща, на това движение за свързване, Bridging the Gap, което е възникнало в Берген, Бергенския процес, основната цел беше да се изработи документ, който в Берген през май да бъде приет и да бъде предложен на един следващ форум да се подпише от правителствата на различните страни. Участвахме в работни групи, направихме съответни предложения за Белене. Всички са единодушни и се приема в крайна сметка такъв текст, който задължава правителствата да спрат всякакво по-нататъчно изграждане на атомни централи в Северна Америка и Европа и Съветския съюз в това число с специалната делегация. Това е по въпроса за атомните централи. Да противодейства на строежа на АЕЦ Белене. Имам един въпрос към вас. Какви са ви конкретните планове съобразно очакваното бъдеще? Ние не очакваме решаване от сегашния парламент на нашите проблеми, но ако въпреки всичко парламентът реши продължаване на строителството, на второ место мога да кажа, че включително и партийните членове на Свищов, става въпрос за членовете на Комунистическата партия, ще съберат своите книжки, преобладаващата част от тях, и ще ги депозират в Висшия партиен съвет, като се отказват от членството си в партията. Освен това, всяко продължаване на строителството на АЕЦ Белене от нашата страна ще бъде посрещнато с цяла гама от мероприятия, изразяващи гражданското неподчинение на Свищов. Не говорим за стачка. Има и да е жените, участнички в движението Майки срещу АЕЦ, да организират временен палатъчен лагер около централата и да направят всичко възможно, за да привлекат вниманието на обществеността. В Свищов изобщо не стои въпросът, в никакъв случай не стои въпросът за това какви ще бъдат резултатите от експертизата. Мнението на обществеността е категорично. В България няма място за втора атомна централа. И едно обращение към средствата за масово осведомяване. Искам да изтъкна, че в момента се манипулира грубо общественото мнение в страната, като проблемът се представя като някаква конфронтация между населението в Свищов и Белене. Това абсолютно не е вярно. В Белене е друг въпросът, че се опитват да манипулират местните хора, но нещата са стигнали до там, че практически дори когато искат да получат от нас материали, те трябва, които излагат, които защитават нашата позиция, всичко това трябва да се върши по нелегални канали. Практически управата, общинската управа на Белене абсолютно е въвела едни абсолютно феодални порядки, при което не допуска наши активисти да говорят на беленска територия. При това трябва да изтъкна, че това е становището само на изпълнителния комитет, който се ръководи от човек, който не е от Белене. Това е бившият шеф на инвеститорската дирекция на хидротехническия комплекс. Човек, който нито познава местните особености, нито защитава местните интереси. Конфликтът не е и с работниците на АЕЦ Белене. Тук става въпрос за едно становище на свищовската общественост, което се споделя от цялата страна, а е ясно защо комитетът, създаден от представители на работещите в АЕЦ, е срещу спирането на АЕЦ. Аз ще се опитам да ви обясня с две приказки. Това е най-крупният обект в България, който е на една единствена сметка. АЕЦ Белене.
представете си какви възможности има за маневриране с средствата. Ние не напразно искаме финансова ревизия. Тия средства са поверени на един клан. Още един път напомням кои олицетворяват този клан. Като пълномощник на бюрото на Министерския съвет, това е Овет Таджер. Овет Таджер, който като пълномощник на бюрото на Министерския съвет каза, че решението на Луканов и на Министерския съвет е незаконосъобразно, тъй като е в противоречие с решението на Народното събрание. В Свищов действително разполагат с много интересна информация по тези въпроси и може би за моите колеги журналистите ще бъде много интересно по-отделно да говорят с представителите на Свищов. Те ще ви кажат и много интересни работи, но един разговор по-отделно би обогатил вашите материали. Когато вие ги чувате общо, може би имате някакви резерви да не би всички да публикуват едно и също. Затова аз препоръчвам след това, ако има въпроси, да продължат на частни разговори. Господин Павел, само една реплика, която е информационната бомба. Господин на председателя на Народното събрание Станко Тодров, то от това само по себе си следва някакво морално поведение. Аз мога да ви съобща, че това не отговаря на истина. Влак номер 20-514, отправен от гара Подуене, от преди 2 дена, е докарал негабаритен вагон за АЕЦ Белене с 2 специални подсигуряващи вагона. Това се съобщава на местните власти, които са отклонили и разпределили на гара Ореш, за да няма обществена съпротива. Терекс е Ж-2-5 на СО Български държавни железници София. Товара е свързан пряко, това е вероятно една от реакторните части, а съгласно подписания протокол лично от господин Станко Тодров, части на реактора, самия реактор, по нашата взаимна договореност не се транспортира. Протоколът е на наше разположение. Частта от реактора е доставена преди 2 дена в Белене. Имаме също така информация, да осигурите връзки с тези пристанища и да имате информация, която да бъде представена на средствата за информация. Да. Моля само накратко, които не са журналисти. Искам да продължа отговора на този въпрос, който беше зададен за бъдещето, само с 2 думи. Ние гледаме малко по-напред. В Свищов е създаден инициативен комитет, който да започне да разработва и да организира и да кани други специалисти. Който според мен е изключително голяма важност. Днес в вестник Екополитика са посветени цели 2 страници с хубави материали относно личността на България и в частност на районите, в които се строят атомни електроцентрали. Да, журналисти, аз мисля, че тук не става въпрос за субективни мнения, става въпрос за съществуващи обективни природни условия. В нашия град Комисията ще работи на темата екологични проблеми на ядрената енергетика. Ако има други въпроси, моля. Моля да даваме думата на журналист. Аз очаквам въпрос. Да. Много ме моля на всяка пресконференция, това е нормалният път. Общинския съвет на БКП. Тук искам да изразя загрижеността на журналистите от общинската партийна организация по повод строителството на атомната централа. Свищов е бил град подчертано селскостопански и ние не можем да се развиваме в това отношение, което е алтернативата, ако се строи атомната централа. И трябва това народно правителство, този парламент, колкото и кусури да има, да чуе този глас народен, според мен глас може. Иначе то не може да оправдае в исторически план съществуването си. И тук едно уточнение, което другаря Спасов може да налага да направя. Право на всеки комисия да си решава как той ще гласува. Смятам, че комунистите са показали своето отношение и ще го отстояват. Поне на мен, като ръководител на общинска организация, не ми е известно или организирано да направят това. Въпрос на всеки комунист по свое убеждение да си действа със своя партийен бюджет. И което известно успокоение внася, че разчетите се правят сега до 2000 година. Вчера
един другаров бивш, се правят без втора атомна електроцентрала, което подсказва, че в това отношение там ще се търси енергоспестяваща икономика. Но в същото време, което ме тревожи, се залага известно увеличаване на потреблението в бита. Мисля, че това е проблем. Всеки един здравомислещ човек ще се самоорганизира, ще се така икономично домакинство и не е нужна атомна централа, сега да я прехвърляме пък на населението. А всички тези капитални вложения, които ще се свършат до там в атомната, нека да се предоставят на предприятията, да се преструктурират икономика. Не е нужна пак, казвам, да в цялата страна, за да бъдат действително производство от съвременните. И се вълнува, който са от нещата, които най-много ме привлякаха към тяхната кауза. И действително в тази борба за бъдещето на града участват всички организации обществени, които са в Свищов. Искам да подпиша изказване. Това е последното отворено писмо до председателя на Министерството на То е подписано, то е дадено, то е подписано от Обществен комитет за еколого-икономическа защита на Свищовския район, Общински партиен съвет на БКП, Български земеделски народен съюз и БЗНС Никола Петков. Отдолу е подписана и Демократическа партия. Ще ги изброя просто за да видите, че действително това е Зелена партия, Българска социал-демократическа партия, Общински съвет на НБПС, Движение Майки срещу АЕЦ, Екогласно Свищов, Свищовски комитет на ОФЕ, Независимо студентско дружество, Движение за права и свободи. И ако ми позволите да коригирам вас само в този момент за втора атомна централа, ако има доброволци. От името на комитета казвам, че ако има доброволци, ние... Оправдано, че хората от Свищов използват тази пресконференция, за да кажат неща, които не са можели да обявят по друг начин. Може ли? Само това са всички обращения? Да, това е прекрасно. Може ли един въпрос? Да. Към моя съсед тук, разбрах сега, че той работи в АЕЦ Белене. Мъчиме се да си обясним това, което каза ти за психологията на българина. Защо хората от Белене работят, мълчат много от тях, говорих и с други хора, заради това, че получават повече пари. Заради това, че допускат, че по времето на техния живот може да не се случи авария. За това, че други западни страни в момента имат централи. За това, че получаваме долари от експорт на електроенергия. Защо тези хора от Шлепа бяха с нас, ръкопляскаха, правихме си така, в същото време те докарваха пясък за работата там. Какво става психологията на българина? Той си казва, може да мине, ай така може да мине и без авария. Много те моля, кажи каква е тази история? Какво става? Не е точно така. Добре, да не е точно, да, но е по-добре. Истината е, че след цялата тая работа, по-моему, получи се един вакуум в средството за осведомяване, което звучеше, че тук нищо всъщност не става, а от друга страна, когато стана стачката, стана така, че Свищов и Белене са противници и работниците в Белене също. С тях, което съм работил, аз те не са противни. Те прекрасно знаят всичките неща. Но работят. Но работят. Защо? Хората работят за пари. Това е страшен отговор. Това е отговор, че жестоко. Има опасност да излезе вятър. Всъщност всичко мина много добре. Първият въпрос е какво представлява за България съществуващата ядрена енергетика като технология. Сега с няколко думи и съвсем образно ще се опитам да го обясня. Ако сравним с един автомобил съществуващите ядрени мощности, това е един автомобил, който има двигател, има шаси, има някакво кормило. За съжаление, спирачките му не са много сигурни. Те не са адекватни с скоростта, с която се движи той. Няма стъкло, което да пази шофьора от насрещния вятър, няма седалка, на която да седне. Лошото е, че той се движи в един доста оживен площад, можем да го наречем спокойно България. Това е първият въпрос и мисля, че е красноречиво това, че автомобилът е съветски.
повече не искам да коментирам. Сега втория и може би още по-важен въпрос да оценим: ще се продължава ли строителството на АЕЦ Белене и защо ние сме против? Ами в света съществува един парадокс. Технократите изпревариха здравия разум. Най-големият проблем на ядрената енергетика в световен мащаб, това е проблема с отработилото гориво. В Съветския съюз предстои, може би до година и половина, две, вече в пресата доста усилено се пише, предстои приемането на закон, който ще забрани съхраняването на високоактивни отпадъци на територията на Съветския съюз. До сега това беше местото, където ние пращахме нашите. Знаете, че срока се удължи на 5 до 7 години. Ние построихме едно хранилище за отработено гориво, но то по своята същност е временно. Така че докато изтече срока на първите съхранявани касети, сложиха ги преди месец, може би няма да имаме адресат, на който да ги пратим. Едва ли е възможно и в този порядък от време да говорим, че някъде другаде срещу по-голямо заплащане ще можем. Защото всъщност, ако се отговори... Вижте, аз съм си направила и аз си един което каза тук човека. Горе-долу съм виждала, всеки вади пари и събира. Да ни убеждават, те се опитват да убеждават, че няма нищо страшно това да приемем. Аз правих анализ. Да приемем съседството с такъв а толкова близко до майка, това е безсмислено. Няма го дневен ред, защо? Иван е наивен. Не, Иван не е. Той Иван си мисли, че беше работа човек. Като изискам човек, който да следи Не знае името на техния партиен секретар на Снежка. Секретаря на... Какво точно говорите? За това, че можем да кажем, че е безопасно. Независимо от уверението, уверението, че са взети всички мерки за обезопасяване, това се опитваме да им сравнение да ги убеждават, че някой не ги иска да се възстановят, тъй като има Germany to see how failed the reactors are. They're joking here, they say, well, this is not the right direction, they should go the technology is the И вижда моя колежка. И казвам, знаеш ли Чернобил, така и така, тя се смее и казва, знаеш ли, видях друга наша колежка, която работи в радиационна лаборатория за изследване и са вземали за сверяване в продукция, консервирана 86-та, аз го казвам. Спрямо 85-та, няколко пъти е била по-висока радиацията. Сега направих опит да се свържа с хора от тази лаборатория. Целият им архив е иззет. И е иззет сега, януари-февруари. Къде е отишъл? Трябва да проверите, трябва да се свържете с тях директно и да поискате данни. И ще ме защото може би това са
че не е необходима такава, не само сеизмична, не става дума за сеизмична, а за цялостна и на всички тук, които са бяха на разследване, а той заяви пред всички, че няма такава експертиза. И по тази причина той не признава и единствената екологическа експертиза на професор Найденов Иванов. А тя е единствената, друга няма. Като той отначало отричаше, че изобщо знае за нея, а след като вече събрахме данни, той каза, знам, но тя не е достатъчно пълна. При положение, че изобщо няма. Тяхното министерство не е правило и не е поискало да има такава. А още това искам да за бой. Ти с ума зашъл, ми казва всъщност. Той Иван се казва. И аз му казвам, не се ли облъчи? Ами каза, никакво облъчване. Ами он каза, който снима с рентгента шевовите заварките, той каза, ма облъчи и ми се повръщаше и ми се въртане на глава и не знам какво. Типично, щом сте чели, знаете. И казва, работят за 3 месеца, свършват, плащат им 3000 и ги свършват на страната, бяха по Либия. Абсолютно безобразие. Използват некомпетентността на хората да ги учат. Това е кошмар. Викам ли сега карта, елате, защо не кажете? На което беше имайте предвид, че Буково стана на времето, 60-та година или 3-4-та някакъв период, когато аз бях в София, цяло село умря от стапене на бъбриците. И не можаха да установят. Последните 100-200 души ги преместиха. Оказва се, че вода между питейната на селото е свързана с рудник. Казват, големият чернобилски дъжд е паднал в Родопите. Вижте, там е Смолян, там уловът и мини са също богати на уран. Уловното и за радиационния фонд и дава вече резултати повишаване. Колко години как се експлоатира уловното институт? Но мълчат и друго нещо. Един руснак, това го знаят хора, които живеят в Козлодуй. Като е станала аварията, се самоубил. И аз казвам, каква морална отговорност, съвест и всичко, как се е обесил за другите, след като е бил облъчен. Ма чакайте момент, много трудно за мъчително за време. Ниски подходи, закрити селища. 30-километровата зона. Виждате и свещовно съм го от 30 км до колко селища са, не се знае. Да, всичко в изработката е точно оцелено. Само тези селища ли са тук? Не, това са различните зони. Не са те. Около 30 селища са. Не, повече са малко. 60 и няколко села, 30-километровата зона и големите градове са Никопов, Беленик. Колко жители попадат в този концентричен кръг? Къде го бяхме описали? Къде да го кажем? Около 300 хиляди общо. Да, селата. Ако смятате, че семейството там. Бащата сина му от Козлодуй е отишъл в Радомир на работа. Друг неговия син беше при нас за дочка.